Направо Девон Ларат. Здравейте хора, аз съм Ангел Митев и знам, че Бог ме обича. В днескашното видео ще ви покажа 3 най-ефективни упражнения за сила за предмишниците. По принцип аз не виждам логика в това да имаш огромни предмишници, а пак да нямаш силата. Нещо не е по реда си. И така, нека започваме. Първото упражнение е висене. В принцип висенето помага за много неща, не само и за предмишниците, за изправянето на гръбначния стълб, за изправянето на таза, за много функции на тялото, но и най-вече за предмишницата. По принцип той изолира предмишницата, понеже когато висиш, ти стискаш лоста и като го стискаш, там и се развива предмишницата, понеже когато стискаш, добиваш и сила. Нали, следователно, стискане, сила. Препоръчвам да висите около минута или 2, колкото можете, но най-ефективно е когато висите с тежести. Тук, нали, аз не вися с тежести, просто исках да покажа упражнението, нали, но по принцип с тежести, висене, просто уникален грип стрент. Уникална сила на захвата. Така, второто упражнение е това. Лично измислено от мен, понеже не знам дали някой друг е правил, просто аз много го харесвам и доста добре ми влиза в предмишницата, доста добре изолира и захвата, и мускулатурата, и силата, абсолютно всичко. Много го харесвам това упражнение. Ако трябва да бъда честен, аз не правя предмишница много често, може и да се каже около един път в седмицата или един път на 2 седмици. Но когато я правя, винаги се стремя това упражнение да го добавя, понеже ми е фаворит. Много добре, много да. Идеята на това упражнение е да релаксирате рамената, трицепса, бицепса, абсолютно всичко. Релаксация и да стискате с вашата длан, да стискате с ръката си лоста. Отпускате лоста максимално надолу, за да може да се разтегне колкото се може повече. Да не го изпускате, но да се разтегне възможно и стискате с цяла сила. Дори когато лоста отиде, нали, в тази точка, която трябва да отиде, стиснете още лоста. Все едно е онзи училище, който ви се прави на голямата работа и ви стиска ръцете и вие трябва да му стиснете ръката и му стискате сенчи, че му чупите. Така стискате. Това не беше добър съвет, но поне до някъде е мотивация. Номер 3. Третото упражнение, разбира се, е пак стискане. Понеже идеята сега на тези 3 най-ефективни упражнения е сила. Захват и сила. Ако искаш мускулатура на предмишницата, препоръчвам ти да правиш сгъвания с китка, вдигания, нали, сещате се. Пак ще имате силата, но точно тези упражнения са най-добри за сила. Да. Тук всъщност са 2. Просто аз ги супер сетирам, нали, правя едното и другото. Едното помага като захвата, нали, за канадска, понеже е яко, нали, да си добър на канадска. Най-коравия в стаята, нали, сещаш се. А другото е отново стискане. Точно това упражнение е хубаво, стискането, понеже позволява да си сложите повече килограми, нали. Дори може да се каже фул стака, стискате на макс. Като направите това упражнение, нали, стискането, веднага отивате за канадската. Пак трябва да релизнете възможно най-много, но да не изпускате, нали, захвата и да огънете китката максимално много, за да усетите едно като мини крампа в предмишницата. Тогава най-много изолира мускула, тогава най-много се стяга и това е чисто казано full range of motion. Разтягате и на макс угълвате. Това е. Дори можете като гънете да дръпнете към себе си малко повече, за да изолирате още повече предмишницата. Общо взето тези упражнения са за сила. Стискаш захват, за да може като хванеш на някой ръката, буквално да му изчупиш. Трябва да внимаваш.
Защото ако направиш тия упражнения, ако ги правиш винаги последователно, постоянно, трябва да се знаеш силата, да не стискаш много. Наистина тези упражнения ще направят животно. Да, това са упражненията. Топ, уникат, просто диамант. Ел диаманте. Да, това беше, хора. Приятен ден. Благодаря ти, че изгледахте видеото до край. Абонирайте се, лайкнете видеото, споделете го на някои хора, на който искате да има силен захват, защото сте си като момиче. И да не забравим, ето това помага много за захвата. Ако искате да ме подкрепите, тази страница може да ми пишете, понеже аз имам от тези тренировъчни захвати и така може да се закупите от мен лично. Благодаря ви, че гледате клипа и бъдете благословени. Знай, винаги Бог на първо място. Ти ме обичаш.